Ами, аз бих искал да започна, тъй като ще си говорим за безсмъртие, с един голям дисклеймър. Тоест, всъщност ние вече сме били безсмъртни, станали сме смъртни и в момента пак се опитваме да станем безсмъртни. И хич не се шегувам за това. Може ли някой да се сети кога еволюцията, без изобщо да знаем, е проиграла нашето безсмъртие за нещо, което всички относително много се наслаждаваме, възприемаме го по много начини, но и явно ни е отнело божествена част от нас. Някой може ли да се сети кога всъщност организмите са станали смъртни? Да. Заради секса. Това е истината, хора. Всичко е заради секса. В момента, в който той се е появил на еволюционния пейзаж, всички са започнали да остаряват, да стават смъртни. Преди това са си правили готини копия един на друг и не са имали никакъв проблем общо взето. Тоест аз сега ще се разделя, ще стане Спас 2, той ще е същия генетичен материал, отива да се забавлява. Но някъде може преди около 2 милиарда години или нещо подобно, сме започнали да се размножаваме по по-интересен начин и това е довело до определени лимитации на многоклетъчните организми. И сега, стигайки до тук, когато вече правим редовно секс, но не сме безсмъртни, възниква един сериозен въпрос. Ако искаме да станем безсмъртни, каква част от нас искаме да стане безсмъртна? Кое нещо искаме да стане безсмъртно? Тоест, така като си представите цялото човешко тяло, цялата психика, която имаме в него, която носи, коя компонента би могла да бъде безсмъртна и коя изобщо искаме да стане, защото, но тук не го свържете с секса, нали, в смисъл да мислим out of the box. Представям ви един кораб, това е кораба на Тезей. Тезей, митологичен герой, горгони, разни такива неща са му се случвали, интересен приключенски живот, но е имал кораб. И преди време, когато са свършили всичките му приключения, той паркирал кораба си на пристанището и защото много са искали кораба да остане непокътнат, но той е започнал бавно да се разрушава, са започнали да подменят части от кораба. От мачтата, някакъв дървен материал се е сменял и след 100 години са подменили абсолютно всичко в кораба. И той все пак е продължил да бъде кораба на Тезей. Това е ментален експеримент, който философите много обичат да дебатират върху него и е в основата на това да разберем какво значи идентичност. Тоест, когато сме подменили всички части на кораба, той все още ли е кораба на Тезей или не е кораба на Тезей? И всъщност, ако ние започнем да правим безсмъртни организми, дали тези безсмъртни организми ще бъдат това, което искаме да запазим и да направим безсмъртно? Защото ние сме кораба на Тезей. Не знам някой от вас дали се чувствали като лодки напоследък, дали са потъвали, плавали или каквото и да било, но ние имаме същата характеристика като него. Ние постоянно се подменяме, променяме и същевременно се запазва някаква частица от нас. Било то по-религиозно разгледано като някаква парченце, неделима, безсмъртна, неразрушима душа или пък нещо много по-тривиално, като например поредица от мисли, която си въобразява, че е това, което си мисли, че е. Тоест, ако разделя Спас и стане Спас 2, той може би си има някаква друга представа за него и даже може би не иска да се казва така. Това е мандала. И е мандала, която е била изключително популярна, когато Юнг е бил популярен. Не знам дали някой все още го счита за популярен. Но той е смятал, че мандалите и тези кръгови, красиви тибетски мандали са в основата на изграждането на човешката психика, цялост и са били параметрите на това, което ние сме наричали аз. И сега въпросът е, ако според него и според различни други буддийски текстове не съществуват неделими, безкрайни, безсмъртни частици, които се унаследяват, прераждат и прочие, ами ние сме съвкупност, една голяма флуидна съвкупност
от мисли, гени, части, възприятия, която няма как всъщност да бъде реплицирана или няма как да бъде обезсмъртена. Тогава идва въпроса, преди да станем безсмъртни, мислейки си какво може да бъде безсмъртно от нас, идва проблема защо искаме да бъдем безсмъртни. И тук аз мисля, че ние съвсем тайно сме въвлечени в една конспиративна генетична война, която не е от фармацевтичните компании, не се води от някакви супер тайни общества, ами отново е тайният натиск на еволюцията, заради който ние може би искаме да станем безсмъртни. И какво имам предвид? Защото Юнг много е твърдял за несъзнаваното, колективното несъзнавано, човешкото несъзнавано. И всеки път, когато се реферираме на там, несъзнаваното всъщност се крие все по-близо към генетика, към еволюция, все по-неосъзнати наши процеси започваме да ги разкриваме в генетиката и в еволюцията и ни дават някакви отговори след това. И всъщност за конспиративната война, конспиративна война между гени и мисли. Представете си следното. Аз искам да стана безсмъртен. Обаче моите гени въобще не искат да стана безсмъртен. Тоест те си казват, виж сега, ти ще живееш в хубаво здраве до 40, ще дадеш потомство, ще ни разпространиш, ще ни направиш по-обогатени, ще чифтосаш нещата и няма нужда всъщност ти да ставаш безсмъртен, има нужда ние да сме безсмъртни. Тоест гените ни тайничко ни направляват и напътстват в процеси, в които всъщност те искат да се обезсмъртят. Тоест те искат да обезсмъртят вида ни, но не искат да обезсмъртят индивида. И това е много голяма разлика в целите на индивида и на гените му. И всъщност войната е следната. Ако моите мисли искат да останат много дълго време непроменени, т.е. искат да останат в това тяло още 300 години да се разхождат тук и да пият коктейли или нещо подобно, то моите гени най-вероятно не искат да го направят. И те не искат да го направят, защото голямото желание на нашите гени е по-скоро да съхраняват вида, отколкото да съхраняват индивида. И дори има сериозна теория за антагонистична плеотропия на гени, които фаворизират младите индивиди до 40 годишна възраст и в момента, в който прехвърлиш при жените, например, репродуктивна възраст, при мъжете малко по-късно, тези гени се активират и започват активно да те карат да остаряваш. Тоест, те те карат рязко да дадеш потомство и след това рязко те карат да остаряваш. И на организмово ниво това се нарича тяло за еднократна употреба. Тоест гените за еднократна употреба употребяват това тяло, то се размножава и ги изпраща в други селения. Но си представете хипотезата, в която технологично вида започва да еволюира стремглаво, като нас. Например, се подготвя след няколко стотин години за транспланетарно пътуване. Например, ние вече ще можем да пътуваме между различни планети, да разпространяваме живота, т.е. да разпространяваме гените си на други места. То тогава гените малко по малко ще започнат да фаворизират дългоживеещи индивиди, които могат да позволят да бъдат пренасяни, например, на друга планета. Но тъй като това още не се случва, най-вероятно, генетично и еволюционно, еволюцията няма нужда от възрастни индивиди, няма нужда от безсмъртни индивиди. И на организмово ниво всъщност тя се стреми да продължи вида, да продължи цялата биосфера, но индивидите нямат никакво значение за нея. И голямата война, която най-вероятно ще започнем да водим, ще бъде с гените ни, когато искаме да станем безсмъртни. И ще искаме да се противопоставим на този еволюционен натиск. И говоряки за безсмъртие, до момента горе-долу сме се фокусирали най-вероятно в две големи групи безсмъртие. Първото безсмъртие е много по-очевидно, лесно и много по-достъпно.
И това е религиозното безсмъртие, ако може така да го наречем, или безсмъртието на душата. Безсмъртие, което може да постигне всеки един от нас, ако е достатъчно вярващ в безкрайната частица в себе си. Но втория вид безсмъртие, според мен е по-забавния, интересния, може би катастрофалния, интригуващия, е безсмъртието, което може да бъде постигнато по технологичен начин. Тоест, технологично безсмъртие в нашето тяло или извън него. Първият момент е съвсем ясен. Отиваме в рая, измъкваме се от самсара, живеем тук, правим какво правим, всички ни опрощават греховете накрая, ставаме божествени, безкрайни и какво ли още не. По никой начин не искам да подценявам този тип душевно-религиозно безсмъртие, защото, както знаете, много по-голяма част от хората на планетата в момента смятат, че този начин на безсмъртие е много по-достъпен от другия и че е много по-правоверен. И всъщност това е, може би, и тази част от презентацията и може би после от дискусията, в която много хора се обръщат към нея, когато говорим за обезсмъртяване на индивида, когато говорим индивидуално той да бъде обезсмъртен. Втория начин е технологично, като технологично можем да разделим безсмъртието на такова функционално биологично безсмъртие, в което индивида ще запази тялото си, ще запази биологичните си функции, може би ще попромени някои други неща, но най-вероятно цялото му тяло и съзнание ще бъдат максимално дълго време с него. Това е първата част и първия стремеж реално за такъв тип функционално безсмъртие, което обаче, нали, максимално да запази човешкото. Втория тип безсмъртие е такова, което може да бъде преместено тази частица, за която си говорим, или тази психика, или идентифициращата ни частица от кораба на Тезей, която може да бъде преместена на различни видове субстрати. Тоест, може да бъде върху чипове, може да бъде, да бъде трансферирана в кошерно съзнание, или може да бъде преместена в някакви неорганични носители, било то компютър, мрежа или каквото и да било, или дори може да бъде прехвърлена в робот, да си съжителства с изкуствен интелект. Тоест, технологичното безсмъртие е изключително многопластово от това колко искаме да използваме живи системи, колко искаме да използваме неживи системи, но интелигентни или комплексни такива. И всъщност към момента всички опити на науката са и в двете направления, не за друго, не защото и двете са еднакво желани, ами защото всъщност в момента основната причина те да бъдат изобщо на дневен ред е защото ние нямаме абсолютно никаква друга алтернатива да прехвърлим тази голяма безсмъртна стъпка. И за да започнем от някъде, защото има много видове безсмъртие на клетъчно ниво, на организмово ниво, на видово ниво, на ниво биосфера, това, което виждате тук, е нещо като епигенетична топографска карта, където всички тези издатинки са епигенетични трудности на клетките да преминат от едно състояние в друго. Това общо взето е пътя на една клетка, която може да бъде всяка друга клетка. Представете си една оплодена яйцеклетка, една зигота, която е тотипотентна, може да се превърне в абсолютно всяка друга клетка в човешкото тяло. Тя сама по себе си е безсмъртна, защото може да се дели многократно и ще остави всички следващи клетки, ще бъдат част от нейното потомство. Тази картина много ми напомня, имаше едни игри в Windows в началото, които бяха инсталирани във всички компютри, където изстрелваше едно топче и то започва да пада надолу.
и ти стоиш и го удряш и то трябваше да бъде максимално време, нали, във въздуха или нещо подобно. Тук горе долу си представете, че е същото. То ти потентна клетка, която се спуска по различни пътища на диференциация, където всъщност тя загубва възможността си да бъде безсмъртна, диференцира се и остарява. Даже може да си представите, че слизането надолу е някъде около 80 години в момента, защото това е примерно средната продължителност на живота в развити страни. Тоест тя има около 80 години, някои от процесите стават много бързо е тези до тук някъде, тук много по-бавно и да кажем, че в диференцирано състояние клетките остават още 70 години, може и повече, зависи какви са клетките, но горе-долу трябва ти около 80 години тя да се диференцира и да стигне до там. Всеки един от моментите, който нарушим това падане на клетката и достигането и до крайните етапи на диференциация, може да бъде използвано за удължаване на живота на човека и да бъде стратегия за безсмъртие. Как може да бъде направено това? Тази голяма стрелка, която се нарича репрограмиране, през 2012 година заради тази стрелка един уникален учен от Япония, професор Яманака, спечели Нобелова награда. Той доказа, че с активиране на 4 фактора, гени, с активирането им в една диференцирана клетка, те могат да бъдат репрограмирани и да се превърнат отново в клетка плурипотентна, която може да даде началото на много други клетки. В момента се смята, че неговите разработки са твърде радикални за този часовник тук. И тъй като това е епигенетичен терен, епигенетиката е науката, която отговаря за регулирането на гените ни. Тоест, тя е едно комплексно, сумарно понятие, което включва всякакъв тип генна активност, регулация, хистонови модификации, метилации, цистранс регулации и прочее. На този епигенетичен фон има това цялото време тук е епигенетично време. Представете си го, че клетките тиктакат с епигенетичен часовник, който в момента, между другото, има вече няколко такива часовника, които могат да измерят човешката възраст в кръвта на индивидите и да ти кажат практически кога ще умреш. Защото този епигенетичен часовник е много ясен. И когато Яманака доказа, че макар и с ниска успеваемост, диференцирани клетки могат да се репрограмират до плурипотентни, той ресетва часовника до нула. Тоест, ти сега си на 80, ще ти направим една генна терапия с факторите на Яманака и ще ресетнем всичко до нула, тоест до ден едно. Когато обаче пуснем до ден едно в човешкото тяло някоя клетка, тя става плурипотентна и след това става ракова. И всъщност големия проблем с индуцираните плурипотентни стволови клетки е, че превъртаме часовника твърде много. Ако обаче ги дедиференцираме и ги направим мултипотентни или ги трансдиференцираме, т.е. превръщаме, да кажем, нервна клетка в сърдечна, макар че сърдечни клетки в мозъка не би било много приятно да пулсират, но да кажем, че ги превръщаме в някакви неща, от които имаме нужда. Тези малки стрелки тук биха били правилните стратегии, както ще видите по-късно, повечето трансхуманисти, имморталисти и прочие, те стъпват върху тази клетъчна основа на стареенето. Защото всъщност това е основната причина, в която, нали, колективно целият организъм да остарява. Когато обаче правим такива малки флипове тук по епигенетичния пейзаж, тогава можем да стигнем до едно ниво на подмладяване, което би било много по-желано за организма. Тоест представете си, че искате да направите чернодробните си клетки 20 годишни. Тоест един свеж 20 годишен черен дроб, който да го програмирате така, че след като вече сте се насладили на живота и сте на 65,
можете отново да го направите 20 годишен черен дроб. И тогава си правите генна терапия, вкарват ви една табу дума, вирус в организма, но като вектор, който носи просто определени гени, не по друга причина, дедиференцирате или по-скоро подмладявате вашия черен дроб до определено ниво, тогава всичко е окей и имате още 45-50 години наслаждаване на живота, което ще ви осигури това подмладяване. Това е една, например, от основните стратегии, които Обридио Грей, Дейвид Синклер и други учени прокламират, че би могла да бъде един абсолютно постижим начин за терапия на възрастта, на устаряването. Тоест, първи стъпки към биологично безсмъртие. И тъй като устаряването на клетките, както виждате, вече е толкова гранулирано и разбрано от научната общност, че то е просто дефект, който да бъде променен и излекуван. Обаче, все още тази карта, най-неясните моменти са ето тук, по пиковете на тези върхове. Тоест, още нямаме контрол над тези неща. Още не можем да с лекота да направим тези бързо нарисувани стрелки тук, които сме сложили. Но, искам да ви представя единствената медуза, която е в рая. Това е единствената медуза, която някога е отишла в рая. Всички трансхуманисти искат да са като тази медуза. Това е светия Граал на биологичното безсмъртие. Името на тази медуза е Туритопсис родни. Постарах се да го запомня. И тя е един от много малкото документирани биологично безсмъртни индивиди. И сега ще да избегнем дебата, ще ви кажа защо е само тя, не са всички медузи и всички хидровидни. Защото сега всички ще кажат, добре, обаче някои хора, които нали, имат познания по зоология, ще кажат, ами то всички хидровидни и много медузи също са безсмъртни. Те се делят безполово, нали, продължават да живеят. Тя обаче не прави това. Тази медуза прави следното, защото една хидра, за да бъде безсмъртна, това, което си говорихме в началото, тя се разделя на две безполово, ето ви безсмъртие, става хидра едно, хидра едно, абсолютно едни и същи са. И продължават да си живеят. Не обогатяват генетичния си пул, той не се променя и прочее, прочее. Но, какво се случва при нея? При неблагоприятни условия, например, като някакви няма храна, има много мезопланктон, който иска да изяде и разни други неща, тя, докато е в половата си фаза, т.е. докато е индивид, примерно ще я кръстим Стефка. Това е Стефка, няма да бъде Стефка 1, Стефка 2. И на Стефка и става супер кофти условията за живот, в които тя се намира, тя може чрез тази трансдиференциация тук, тя може да измени цялото си тяло, да го дедиференцира и отново да го направи малката Стефка на 12 или нещо подобно. Тоест тя може да стане дете отново. Не да се превърне в безполова форма, каквато другите хидри го правят, като се разделят, а тя може да се дедиференцира в половата си форма и да се превърне в спора, като спора, да кажем. Но всъщност е един много умален полип, който е в спорът. И това го може само тя. Другите медузи не го могат. И това всъщност не се наблюдава даже в естествени условия. Не знам, честно казвам, как са го открили. Супер интересно. Но тя е единствения индивид, който може като този точно индивид да си остане безсмъртен. Затова е толкова интересна за всички, които си мислят за биологично безсмъртие. И затова всички трансхуманисти искат да бъдат като тази медуза и затова тя е единствената медуза в рая на безсмъртието. Говоряки си за трансхуманисти, ще започнем с техния манифест. Защото трябва да започнем от някъде.
Някой чувал ли е за трансхуманисти до момента да вдигне ръка? Добре. Някой трансхуманист ли е тук? Добре, Бойко, супер. Някой друг? Някой членува ли в партия на трансхуманисти? Защото тази партия се кандидатира за президентските избори за президент в щатите, но не събраха много гласове. Но трансхуманистите съществуват от доста време и тази жена, Наташа Вита Мур, е формулирала един манифест, който си допълва редовно от 93-та до 2020-та, както може да видите. Тя твърди, че е на 71 и изглежда така. Но всъщност никой не знае рождената и дата, май не съм сигурен. Та, трансхуманистите искат да бъдат като медузата Стефка, обаче по много други начини. И какво смятат, че всъщност е цялото тяхно движение и защо го правят? Те се делят на изключително много подвидове, но общо взето това, което те смятат, че е голямата им философия, е да направят човека транс човек, за да могат да го подготвят да стане пост човек. А те латински префикси са ужасни, ама не знам как да го кажа по друг начин. Но това, което те искат в транс човек фазата, е те да го развият до такива невъобразими свръхчовешки възможности, които Ницше не си е представял, и да го подготвят за следващата ера, за следващата голяма фаза, в която навлиза човечеството, според техните виждания, а именно фазата на постхуманизма или на постчовека. И затова ще стигнем малко по-късно, но общо взето трансхуманистите смятат, че промените в човешкия организъм, биохакинга, промените в тестването на генетични терапии върху индивида, do it yourself, биология в гаража, трансфериране на съзнание в дигитални обекти и всичко останало е с единствената и ясна цел да се доближим повече до постчовек. Като идеята за постчовека варира още повече, където ще стане ясно малко по-късно на следващите слайдове, но общо ето това, което се стреми цялото движение, макар много радикално, чистата му мисия е да създава свръхчовек и да нарушава възприятията за сапиенс. Тоест, трансхуманистите смятат, че вече Homo sapiens е абсолютно отживелица, идеята ни за вид е абсолютно устаряла и е редно да иновираме в видообразуването си. И всъщност, просто част от манифеста е, че може да станем и безсмъртни. И всъщност, това би било видово специфичен белег, който да отличи свръхчовеците, Homo superior от Homo sapiens, например. Какво правят те за някакви биологични типове безсмъртие? Например, в момента има доста голяма индустрия, която се позовава на криониката. Дълбоко замразяване на индивиди на минус 91 градуса, които за жалост не са хванали все още възможността да бъдат безсмъртни, не са хванали технологичния тренд, живяли са в твърде примитивно общество, но много искат да бъдат безсмъртни. Ето тези хора, след като изпаднат в клинична смърт, легално тялото им може да бъде вкарано в такива камери и най-вероятно да остане така, докато не се намери технология, която да ги съживи, след това да им трансферира съзнанието в друг организъм и те да бъдат безсмъртни. Както виждате, доста трудности се създават по пътеката, но общо взето тези хора искат да направят това. Това е чакалнията на трансхуманистите за безсмъртие. Други от тях се борят с теломерите, защото смятат, че теломерите, това са краищата на хромозомите, тяхното подобряване би довело до абсолютно решаване на устаряването, би довело до функционално безсмъртие и прочие.
Съвсем накратко, теломерите стават все по-къси. 2009-та Нобелова награда, доказваща цялото това нещо. Стават все по-къси при всяко клетъчно делене. Има един индекс на Хейфлик, който казва, че една диференцирана клетка може да се раздели до 50 пъти, и то даже ако от щастливите е фибробласт, например. И повече не може, защото теломерите станали толкова къси, че всички репарационни системи, в които се опитват да почистват грешки и генетични ДНК скъсвания, възприемат до една точка късия теломер като терминално ДНК двуверижно скъсване, което блокира деленето и не позволява клетките да го правят. Така че в момента се разработват подобен тип ресторативни терапии, които да стимулират тези репарационни системи и да стимулират почистването на подобни грешки. И, например, доста сериозен ресърч се прави в тази посока, защото независимо каква е причината за остаряване, намаляването на теломерите ултимативно ще спре клетъчното делене, т.е. ще спре обновяването на някаква клетка и евентуално, нали, клетъчната смърт ще настъпи, или поне нейното остаряване. Естествено, генно инженерство от всякакъв тип, както ви казах, най-малко, нали, CRISPR и някакви по-модерни думи, които излизат сега. Най-вече става въпрос за контролиране на факторите на Яманака в различни формати, където се използват за подмладяване. В изследвания с плъхове се доказват изчезване на слепота при определени нефункционирания на оптичния нерв и прочие. Това, което също стои на предизвикателно на позиция, е тъканното инженерство. Друга опция това нещо да се случва, т.е. създаването на изкуствени тъкани в лабораторни условия. Тук ще ви кажа съвсем малко повече за това в следващия слайд. Отличен опит. Това също е част от терапиите, които биха позволили удължаване на биологичния ни живот. Ето този човек стои най-вече зад концепцията за цялото това нещо, Обридио Грей, който през 2003-та противоречиво на всички казва, че безсмъртието е близо, устаряването е болест и прочие. Това са биологични методи, по които те могат да достигнат до някакво функционално безсмъртие. Много далече, много трудно постижимо. Аз не го виждам следващите четвърт век. А това тук е Ева, и тя е първия български 3D биопринтер, който се занимава с тъканно инженерство и най-вероятно принтиране на органи в следващите десетилетия. И може би единствения слайд, който поражда гордост в мене, защото участвах в създаването й. Това е нашия биопринтер и ние работим с него. Не, вече не работим с нея. Тя е доста стара и може би ще я превърне в лампа, но да, това са планове вътре в принтиво. Но вече нейните следващи поколения, Double Eva, т.е. Eva 2 и други подобни, се занимават с това в нашата лаборатория в София Тех Парк. Ние не се опитваме да правим уши, работим в момента върху женска полова система, което може да стане ясно после в въпроси и отговори, за да ви разкажа малко повече, но е изключително предизвикателно и се борим с женско безплодие. Така, това бяха тези 76 секунди, за да ви разкажа за нашите неща. Връщаме се на киборги, друга единица от трансхуманизма, която е основен в момента пик от интереси. Живо тяло с неорганични подобрения. Такъв човек като този милиардер Димитрий Ицков, който иска да направи до 2045-та някакъв такъв готин аватар, според мен с чисто военни цели, не заради фамилията му, не съм сигурен точно какво би направил той с безсмъртни киборзи в Руската федерация, но да кажем, че има много голям интерес от това нещо и смята, че 2045-та то би било постижимо. Някакви хора, които са идвали в България и са говорили за това, едни от първите киборзи, капитан киборг Кевин Уорвик,
който просто си имплантира едно чипче тук в ръката и можеше да отваря врати и разни други неща, но беше киборг общо взето, поне за малко, но неговия ресърч по въпроса е неоспорим и изключително интересен. Всички хора с пейсмейкър също са киборзи, не знам някой от вас имат ли. Надявам се не, надявам се, че синусовия ви ритъм е страхотен и нямате нужда от нещо такова. Но те също са киборзи. Общо взето, всякакви модификации от най-простите и тривиални, като пейсмейкъра и някакви супер странни неща, които могат да ни се случат в бъдеще, също са технологии, които биха позволили подобен тип безсмъртие. Временно безсмъртие. Киборзите са временна стъпка в едно по-дефинитивно такова. Има и някои киборзи, като тези, които са трансвидови активисти и, например, са основали фундация за трансвидов активизъм, където смятат, че трябва да има вече нови форми на живот, като това е един от първите документирани от щатското законодателство киборзи. Каза се Нил Харбисън и той има инсталирана антена в главата, с която може да хваща Wi-Fi и разни други неща, да слуша музика и прочие. Той, например, е един киборг-артист. И тази готина дама до него имат двамата фундации и правят киборг-арт. Така че тези неща вече, може би тук не ги усещаме много, но те вече наводняват субкултурите в щатите и на разни други места. Освен киборзи, биологично безсмъртие, нещо още по-футуристично, това е конектом. Ако се чуете какъв е този мъхест мозък, всички се съсредоточават и в тази посока. Тоест, неорганичното безсмъртие, за което започнах да ви казвам в самото начало. Трансфериране на тези хубави комплексни неща, на неорганични носители, дигитално безсмъртие, дигитални аватари, архивиране на съзнание, архивиране на личност и прочее, и прочее, и прочее. Тоест, тук пък всички засягат биохакинга и невротрансхуманизма като една от основните причини да се сръчат тук, защото смятат, че неделимата безсмъртна безкрайна частица от кораба на Тезей е тук. Едва ли, но все пак това са опитите, които в момента са най-нашумели и най-авангардни, тъй като в момента практическия напредък в невротрансхуманизма е минимален, дори с компютър брейн интерфейси и прочие, които са съвсем прохождащи се още. Но, интересното нещо, което би възникнало тук, е, че за първи път ще бъдем свидетели в историята на нашия вид, в който ще има нови граници на видообразуване. Може тези неща да не изглеждат много сериозни все още, но най-вероятно ще имаме биотехнологични и икономически линии сепариращи, различни, ще ни различат биотехнологични и икономически характеристики. Тоест киборзите, когато спрат да могат да се размножават с Homo sapiens, които няма да могат да се размножават с трансхуманисти и трансхуманистите няма да могат да се размножават с дигитални съзнания, то вече всички тези неща ще бъдат различни видове. Тоест ние ще бъдем свидетели на нов вид, нов тип видообразуване. За първи път в историята на човечеството ще бъде контролирано видообразуване, защото преди, примерно, географски принципи и някои други принципи са водили до репродуктивни бариери между подвидове, които са започнали да се отделят и да се превръщат в различни видове. Сега най-вероятно ще бъдем сепарирани от такива фактори. Тоест, ще се натрупат достатъчни, непреодолими бариери между всички, които иновират в създаването на нови сапиенси. Което ултимативно най-вероятно ще доведе до ерата на постхуманизма, която всички трансхуманисти така отчаяно искат да стигнат. И интересното нещо в тази ера е, че повечето трансхуманисти вярват, че тя ще бъде без хора. Колкото и странно да бъде, те толкова здраво се борят да направят свръхчовек и накрая той го няма. Това е логото на доброволците на човешко измиране. Voluntary Human Extermination Movement и прочие. Това е
част от трансхуманистично движение, което смята, че всички доброволно трябва да... Всички сапиенси доброволно трябва да умрат и да изчезнат и да оставят планетата на останалите видове или на други интелигентни машини, които могат да се справят с нея по-добре, отколкото ние. Други смятат, че по време на постхуманизма, който ще стигне след ерата на трансхуманистите, ще се появят супер богове, супер хора или индивиди, които въобще вече няма да се доближават до възприятието ни за сапиенси. И най-вероятно такъв тип бъдеще след хилядолетие или нещо подобно, може би ще изглежда много нормален. Но това може би ще го оставим после за дискусията ни с Стоян. Тук слагам един префинален слайд. Дали си избираме да сме трансхуманисти или будисти. Тук това по-скоро си го представям като някаква война на гледните точки. От къде ще вземем повече истина. Дали ако 1000 години разработваме високотехнологични инструменти, които да ни направят безсмъртни, или ние вече сме безсмъртни и просто трябва да го измедитираме и да ни стане ясно. Но, колкото и нелепи да изглеждаме в опитите ни да станем смъртни, най-вероятно ще направим много за човечеството, защото колкото и да изглежда жалко в момента технологичния напредък, колкото и да изглежда страшен, колкото и да изглежда великолепен, най-вероятно ще спаси много животи, ще подобри качеството ни на живот, ще измени човечеството по неузнаваем начин, може би по-радикално и от еволюцията, но най-вече, поне според мене, тази нелепост ще ни отведе точно на пътуването, с което започнахме с кораба. Ще ни покаже точно какво сме и кои сме. И по-скоро желанието за безсмъртие ще бъде един вид пътешествие на себепознанието. И най-вероятно така ще приключи, когато наистина разберем кои сме. Благодаря ви за вниманието и оставям за дискусията, която се надявам да бъде по-интересна от презентацията. Вече имаме едно интересно предложение. Въпросът е, защо не сме поканили Лили Иванова като кейс стади да дойде да говори. Сега естествено, цялото ни уважение към великата прима, нали, няма какво да се шегуваме. Вече тук на сцената е Стоян Ставро, дами и господа. Аз началото казах няколко думи за него, но отново ще повторя. Юрист, философ, наш добър приятел и така човека, който стои зад поредицата Vox Nihili, която е така централно фокусирана върху търсенето на пресечните точки между наука, етика, философия и всичко останало. Добре дошъл на сцената, Ставро. Здравейте. Моля ви за него, той е човек, който го заслужава. Благодаря, здравейте. Да. Добре, чудесно. Ами, окей, момчета, сега ние, така ти Спасе доста щедро сподели за това какви са потенциалните технологични пробиви, които ни очакват. По всичко личи, че това, което ти обрисува, е просто въпрос на време. Нали така? Както казах в началото, до голяма степен това е един инженерен проблем, на който ние в един хубав момент, в крайна сметка, ще намерим решение. Сега обаче аз искам да направя една крачка назад, ако позволите, и искам да задам един такъв въпрос. Срещу какво точно се борим? Да се фокусираме върху въпроса за смъртта. Всъщност, какво е смъртта и защо сякаш на нас ни е едва ли не така биологично вменено, че това е някакъв биологичен императив ние да се страхуваме от нея. Че и до степен да стигнем до там, че да, нали, да създаваме алтернативни реалности, в които ние можем да обитаваме вечно. Стояне, предполагам, това е в твоята градина, така че заповядай. Благодаря ти за представянето и за милите думи. Действително, една представка по-назад, след безсмъртието, една представка, т.е. да махнем без и да видим какво всъщност искаме да махнем от уравнението, смъртта. Това е, може би, огромна тема, някакси неизчерпаема, невъзможна. И когато говорим за това да махнем смъртта, без смъртта, свят без смърт, всъщност
Честно казвам, аз почти така изпавам в едно, един ужас от това, какво ще остане всъщност, защото понякога е хубаво да. Смъртта дава много хубави неща всъщност. Но така или иначе, със смъртта се появи, нали, начинът, по който тя е уредена, тъй като това е понятие, с което ние като човечество винаги сме работили. И там много най-различни регулации, включително юридически, етически. Тоест това е едно много богато на история понятие смъртта, за разлика от безсмъртието, което е по-скоро в приказките, в наративите. Има едни герои, които постигат безсмъртие чрез разказа за самите тях след смъртта им. Тоест безсмъртието е някакси нещо, което допълва смъртта. Нали, идва смъртта, след това идва безсмъртието. Така е и това нещо, което Спас каза, религиозното безсмъртие. То е наративно безсмъртие. Така че винаги смъртта е някакси била център на този разговор за безсмъртието и действително е добре да кажем няколко думи буквално. Какво се случва със смъртта днес? Аз би го обобщил най-грубо до три неща. На първо място смъртта се приватизира, на второ място смъртта се медикализира и на трето място смъртта се дигитализира. Какво имам предвид по тези три неща? Съвсем накратко, наистина, ще се опитам да обобщя. Първо, смъртта е била много сериозен инструмент на едни хора да управляват други хора. Всъщност, смъртта е била инструмент за упражняване на някаква власт. Това е било доскоро даже и в Европа, когато имаш смъртно наказание. Това е най-сериозният начин, по който накараш един човек да спазва определен ред, защото иначе ще му отнеме живота. Тоест, смъртта е бил инструмент, публичен инструмент за създаване на публичен ред. В този смисъл държавата е разчитала на смъртта хилядолетия. Последните така вече години, десетилетия на консуматорство обаче превърна и държавата в малко повече търговски субект, отколкото политически. И в този смисъл вече работата на държавата е по-скоро да работи с живота, да ни кара да живеем и да печели от това, че живеем. Някак си има данък върху, и за това данъка вместо смъртно наказание стана толкова тежък. И в този смисъл данъка замени смъртта от гледна точка на публичния дискурс, така, грубо казано. Тоест ние трябва да живеем, да потребяваме, да не се облагат ДДС-то. ДДС-то е, не знаем кога, две неща са неизбежни. Не случайно, то е вид. Данъчните, първо и след това смъртта. Защото първо ще дойдат данъчните. И то е неизбежно това. Така че в този смисъл смъртта отстъпи. И тя се приватизира, тя се превърна в частен проблем. И ние си решаваме дали кога ще умрем, как ще умрем. Сега това има известна битка, защото знаем евтаназията, примерно, един от основните инструменти, пък, с които частната сфера се опитва да колонизира смъртта. И да даде възможност на човек да има пълен контрол върху смъртта си. И поради тази причина всеки може да пуши, да прави всякакви експерименти, нали, с летене, с една раница на гърба си или каквото реши да излиза. Сега някои последните времена, нали, ни ограничиха, нали, примерно да излизаме без маска, защото това също е някакъв контрол. Искам да умра голям праст, вируси и прочее. Това беше ограничено. Тоест има и регулации все още и там, но битката е именно доколко да приватизираме смъртта, доколко да има частен контрол върху нея. Така че това е първата. Втората, се опитам да съм по-бърз, доста време стана. Да. Давай накратко. Накратко. Втората е медикализацията. Медикализацията означава, че всъщност повече, когато имаме проблем с смъртта, се обръщаме към лекари, т.е. към медицина, не се обръщаме към философия. Нали, имаше един друг вид там с доктора по философия. Нали, докторе, умираме, ми всички ще умрем. Нали, толкова. Разговора приключва. Нали, обръщаме се към лекари. Казваме, излекувайте на от тази работа, нали, ще умрем. Нали, т.е. превръщаме в заболяване. И третото, дигитализиране, което според мен е, нали, вече трансхуманизъм и е най-голямата така цел според мен в този разговор, е да превърнем живота в постбиологичен. Тоест да не е зависим от тези гени, като че нямат воля. Спас така ги описа като едни много сериозни противници, но волята е феномен на психиката на индивида и, нали, това е една метафора използвана от него. Не трябва да си въобразяваме както вируса няма воля, така и гените нямат воля. Не са политически субекти, се водят война, нали, по Шмидт, нали, с тях. Карл Шмидт, един много сериозен философ, отритнат между другото покрай нацизма, но така ли вече, пак се отклонявам се, добре, вокс них или съжалявам. Какво говорих? Подкастите са по 2 часа. Нали? Да, свикнал съм с този формат. И Любо ме е разглезил. Дигитализацията, да, идеята е живота да се... Имаше един много любопитен разговор на доктор по физика в България. Той един мост някакси да премине като някакъв вихър едва ли не живота от тялото към един друг носител, който не е биологичен. И там няма да има вече нито гени, нито теломери, нито клетки, нито яйцеклетки и всякакви други зиготи. Нали, т.е. няма да имаме проблем с цялото това наследство биологично и ние ще живеем
като чист информационен вихър на нов физически носител. Тоест вече имаме физика на живота, а не толкова биология на живота. Така че това е най-тежката така секира на цялата история на смъртта. Когато ние превърнем живота в дигитален, тогава смъртта става delete. Тогава смъртта вече е просто изтриване на определена информация. Окей, okay. Добре, и какво се случва всъщност с всички нас, когато променим до такава степен концепцията за смъртта? В крайна сметка смъртта изпълнява някаква биологична и социална функция. Ние сме това, което сме, тъй като, нали, сега тук чухме малко естрада, светът се обновява всеки път, зато е млад. Не знам как и минахме в тая посока, но според теб в каква посока ще се промени, за да започнем и този разговор в крайна сметка, в каква посока ще се промени обществото, когато в крайна сметка стигнем до момента, в който сме преборили, условно казано, смъртта, в биологичния смисъл? Ами, интересното е, че аз даже не смятам, аз смятам, че биологичното безсмъртие също е част от прекъсване, скъсване с гените и всичко останало. Защото, независимо, че сме останали в биологична черупка, някаква органична и прочие, ако имаме пълен контрол над тях, няма да има никакъв проблем, само довършвайки това нещо. Тоест, ще имаме проблеми, които ще бъдат лесно решируеми. Общо взето, по-скоро големия проблем между гените и мислите и войната и конспиративната теория за гените, за мен стои от гледна точка, че колко от свободната ти воля е генетично детерминирана, например, и дали тя не е също, нали, еволюционен инструмент за съхраняване, продължаване на вида и прочее, което бих казал, че всичко може да се еволюционализира в тая посока и да бъде много лесно, нали, да го сложим и по тази тангента. Но биологичната роля на смъртта от очевидните причини, нали, които вече са абсолютно ясни на всички, защо видовете трябва да умират и, нали, да поддържат някакъв хаотичен баланс в цялата биосфера, биха били, нали, някакъв категоричен признак, но безсмъртното общество преди всичко ще промени ценностите си, най-вероятно. Не толкова, нали, биологията си. Според мен, нали, тук ще има някакви проблеми чисто биологични, как да се диверсифицираме, как да сме устойчиви, как да имаме някакъв сериозен видов ресурс за мутации и прочее, прочее, защото ако бъдем безсмъртни, най-вероятно няма да правим други неща, които да обогатяват, нали, генетичния ни пул. И ако индивидите са безсмъртни, вида ще е смъртен, най-вероятно. И това може би ще бъде големия биологичен проблем, защото генетично бедни на варианти видове ще се разхождат вечно тук, но целият им вид ще бъде много застрашен от стохастични събития, като, например, астероид, който да удари тази развита цивилизация, или нещо друго, което да е чисто биологичен, от биологичен характер, който също може да възникне, който да унищожи всички, ако нямат генетично разнообразие. И друго нещо, което би могло да възникне чисто като биологичен проблем, но аз смятам, че социално-политико-економическите проблеми на безсмъртната вид ще са много по-големи от биологичните им. Друго нещо, което може да възникне при тях, е, че обезмисляйки смъртта и обезмисляйки целият цикъл, най-вероятно много психологически конструкти, които са ни тласкали напред да живеем като цяло, може би ще се обезстойностят, обезмислят и желанието ни за живот във всичките му форми, което е съзнато и несъзнато, може би ще бъде много сериозно редефиниран. Което би било много странно. Може би те няма да искат дори да живеят. Да, спомням си, че как Джонатан Суифт в Пътешествията на Галивер всъщност имаше един такъв момент, където той се среща с една такава цивилизация, която е безсмъртна и тя е фундаментално нещастна. Просто защото не знае какво да прави със себе си. Нали, имаше и една есеистка, чието име в момента не мога да цитирам, която беше казала, че познава милиони хора, които искат да живеят вечно, и същите тези хора не знаят какво да правят в неделен дъждовен следобед. Да, точно така. Нали, така че това наистина е важен въпрос в крайна сметка. Какво ще правим и с самите себе си, когато стигнем до това? Особено пък без секс.
Нали смисъл? Особено без секс. Не случайно има много психолози, които се занимават с... Фройд, да предостат, той така някак се изчерпва много от тях. Два инстинкта, които се наричат Ерос и Танатос. Не случайно за него това са много ключови нагона, които така движат нашето съществуване. И всъщност произвеждат някаква воля. И действително бих казал, че бихме могли да търсим някаква конспирация, че гените ги продуцират, както казвам. Спасно, това е според мен едно от най-слабите места на еволюционната теория, че подобно на Фройд и на още един, ма не се сещам кой беше, могат да обяснят всичко. Нали, смисъл, това е много опасно за еволюционната теория. Според мен една теория, която може да обясни всичко, е доста съмнителна, поради факта, че наистина е много всеобхватна. Дори да нали, търсим някакъв еволюционен смисъл в тези два нагона, за Фройд те са ключови за нашето общество. Нали, не случайно хората искат да живеят, обаче никой не носи маски. Въпросът ми е, защо решихме, че този нагон ще бъде изгубен? Аз ако живея вечно, нямам намерение да се отказвам от секса. Каква е, за какво ще говорим, умръзне, господа? Ще ми умръзне. А секса, между другото, е свързан със смъртта. Точно заради това, което се опитвам през Фройд да го кажа, че всъщност в секса знаем, нали, може би Спас ще ни обясни повече за въпросите... какви бяха те... Паяците, които рискуват живота си, докато правят секс, нали? Така съм чувал, да. Тоест, секса е доста рисково за живота събитие, по принцип. Нали? Много... Така, да. Тоест, за Фройд специално тези неща са свързани и ние обичаме да рискуваме живота си. Тоест, ние сме такива същества, че така, ухажваме смъртта и ухажваме включително и през секса по много радикален начин. Търсим живот, който е на ръба. И това може да съществува само ако смъртта е зад гърба ни или пък отстрани. И той е нагон, нали, да търсим, нали, най-прекия път към смъртта, обаче в последния момент да завием, всъщност дава до голяма степен тръпката, смисъла за някой и какво ли още не в живота. Тоест наистина едно общество, което няма с какво си играе, нали, толкова радикално онтологично със смъртта си, на практика то може и да заскучае, грубо казано, и това се експлоатира. Това звучи крайно така контраинтуитивно, тъй като всеки, като си мисли за безсмъртие, той изхожда от позицията, че количеството естетическа, физическа и какъвто друг искаш вид наслада е на практика неизчерпаемо в крайна сметка. Но явно не е така. Може би по-скоро сделката ще бъде, ние всички много искаме този върховен хедонизъм, на който да се отдадем, като станем безсмъртни, но най-вероятно ще се натъкнем на титаничен дефицит на смисъл, който ще ни отведе на много по-мрачни места, които, нали, на които да се озовем. И всъщност, точно това и в края си на презентацията имах предвид за пътешествие на себепознанието, че ще бъде опита ни да станем безсмъртни технологично, защото то е пътешествие в религиозния си аспект винаги като чисто, нали, мистично пътешествие да осъзнаеш какво си. Точно може би ще достигнем до такива парадокси, които сега не ни изглеждат очевидни, защото желанието на смъртни индивиди да бъдат безсмъртни и да се отдават на безкрайни удоволствия, би следва, просто е нашата гледна точка и нашето възприятие на нещо подобно. Но подозирам, че не изпълнявайки своята еволюционна роля, биологична роля, смъртта, смъртността и устаряването ще доведат до големи катаклизми на ментално ниво по един или по друг начин. Не знам, на мен все още ми се струва до някаква степен парадоксално. Нали? Ти сам каза, че това е един вид парадокс, нали, в крайна сметка, че безсмъртието в крайна сметка първо ще доведе и до нашия неизбежен край заради листа на разнообразие и секс. Ние в момента го виждаме като парадокс. Да. Но другото нещо, което също е интересно, предполагам, тук може да говорим за различни видове безсмъртие. Нали, единия момент е, че нали, безсмъртието би настъпило в определена точка в живота ти, в която ти вече спираш и да устаряваш. Сега, ако подходим малко по-философски към устаряването е процес на съзряване, растеж, осмислене на някои неща, както ти каза. Идеята тук е, или това, което ти казваш, че ние ще изгубим това нещо. Ако имаме някаква концепция на подмладяващия се неврон, ако ние подмладяваме невроните си, да кажем, чрез генно инженерство, ресетваме този епигенетичен часовник, за който аз говорих там по каскадата,
нищо не пречи с подмладяването на невроните си те да губят мъдрост. Тоест, колкото по-млади неврони ние поддържаме и винаги ги връщаме да са 20 годишни, те може би, че преживяват първо загуба на мъдрост и второ, примерно, късен пубертет или нещо подобно постоянно. Страхотно. И може да се окаже, че тези безсмъртни хора, които ние подмладяваме, ще са постоянно някакви пубери, които няма да знаят какво се случва и никога няма да акумулират достатъчно ниво на опитност и мъдрост, в което дори изобщо да бъдат екзистенциално активни, нали, в тези размисли. Което също би било някаква хипотеза. Казваш, че тинейджерите не са екзистенциално активни. Така. Мисля, че всякакви неща бях чувал за тях. Мисля, че поколение Z са все по-екзистенциално активни, но да кажем, че преди не е било точно така. Бих добавил всъщност, че това, за което повечето случаи с Пас говоря, е някакси безсмъртие на организма. Точно. Само, че идеята за безсмъртието, той, който е поискал, поръчал и съответно чака да му я сервират, всъщност не е организма. Всъщност е индивида, и то не просто индивида, като някакъв неделим в тялото си субект, а личността. Още едно понятие, което точно колкото смъртта е неизчерпаемо и на практика почти нищо не може да кажа за него, макар че всеки го изпитва. И това съзнанието, то е вихър, който трябва да мине по някакъв способ. Опасни форми на дуализъм. Точно така. Дуализъм е със сигурност, защото единият начин да спасим така скаже, живота е инсито, нали, в рамките на тялото, подновяваме го и там какво се случва, как точно възниква съзнанието, окей, но то си е там, ние просто му държим архитектурата и някакси подновяваме организма на място, хибридизираме го, киборгизираме го, рестартираме го, нали, и сяло като компютър просто се опитваме да сменим някакси платките, софтуера. Софтуера е трудно, но до някъде. И в някаква степен, нали, да го запазим такъв какъвто е. Но нали, съсредоточавайки се върху механизма, ние едновременно с това се опитваме да говорим, т.е. за организма, се опитваме да говорим за личността. И този проблем веднага излиза на преден план в момента, в който кажем, този организъм вече го мъчихме, не да стане, трябва да го напуснем дигитализацията, нали, да го тирим някъде другаде на друг носител и тогава виждаме, нали, вече наистина този дуализъм, за който ти каза, колко оптимистично е това, че всъщност ние какво ще пренесем? Някакъв информационен поток, някакси как ще стане това нещо? Какво е личността? И никой не може да говори. Почваме един дълъг разговор, в който обаче никой не знае какво е личността. Тоест, когато се опитваме да кажем безсмъртие, нали, ние някакси искаме да спечелим, нали, самото му понятие някакси работи с тази представка без смъртта. Ама какво става след смъртта? Като няма смърт, всъщност има някакъв живот. Ма живот на кое? На тялото, на личността. Какво точно се опитваме да постигнем с безсмъртието? Очевидно, аз в един по-прагматичен контекст бих казал, че, нали, ако смъртта е няма, нали, това обещание, докато смъртта ни раздели, би звучало доста песимистично. В смисъл, то няма разделяне. Тоест, непоносимо, брат. В смисъл, смъртта, нали, тя не е смърт на някакъв организъм, а е смърт на някакъв разказ, който разказваме за себе си личността. Аз специално обичам най-вече наративните теории за личността, т.е. личността, която може да разказва за себе си. И тогава аз получавам идентичност, аз съм Стоян Ставро, който е ли какво си, нали, какво прави, нали, Вокс Нихили, тук се говори. Т.е. разказвам нещо за себе си и си казвам, о, слава Богу, аз съм, нали, ето ме. Нали, смисъл, усещам се за себе си. Тоест, той на този приказен характер на личността, наративните теории за личността, предполагат винаги край. Как ще разкажем за някого нещо интересно, ако той няма никакъв край? Това е края на приказките. Нали? Ако ние сме се събрали в момента да разкажем, да сложим началото на края на края, нали? Тоест, вече това махаме смъртта, ние всъщност губим, според мен, един от ключовите инструменти за това да разказваме за себе си, да получаваме някакви идентичности. Той умря на Бузлуджа. Ботев. Нали? Кой е Ботев, ако не беше умрял? Даже има такава теория има една такава теория, че всъщност нито един автор не е завършен в собствената си идентичност, докато не умре. И не може да, примерно, не случайно не са дават награди, примерно, за определени награди на хора, които са живи. Не, че хората не ги заслужават, просто те не са свършили живота. Разказът им не е завършен. Ние чакаме тая приказка да приключи. Нали, всеки момент може да се изложи. Нали, човека и тази разказ, този разказ да е друг. И в този смисъл смъртта създава един такъв натиск да разказваме за себе си преди края, генерирайки един интензивен разказ, нали, в рамките, в ядрото на нашата идентичност. И от тази гледна точка, ако ние нямаме край, така чисто биологически, според мен ние ще почнем да се го създадем. Тоест цената на смъртта ще се увеличи много в един
свят на безсмъртието. Аз искам, примерно живял съм 80 години, не знам на какъв хаос съм вече, какъв пубертец съм, защото той има и деменция накрая, айде, та ще... деменцията чисто е натоварваща, не че нещо се променя в мозъка ми. И след 800 години аз искам да умра като звезда, сигурно. Не знам, нещо да направя поне с живота си, който е монотолен и дълъг, но смъртта ми трябва да е... С фанфари. Тоест, смъртта е нещо, върху което ние инвестираме цял живот някакси. Нали? Да, притесняваме се, да, искам да я отложим, но в крайна сметка тя е наш съюзник, когато търсим идентичност. Та, личността, която се опитва да се освободи, от... да се освободи от смъртта си, всъщност идеята е, че тя някакси се бори срещу самата себе си и тя ще го усети. Нали? Това, което иска тя, е малко повече живот. И то качествен живот, малко по-дълъг разказ, малко повече неща, но в един момент, както и моя разговор, да не, става отекчителен, трябва спра, трябва има край, т.е. това не е да умре, нали, смисъл тук и сега. И да спра. Така че това спирам. Да, това искам да кажа, че личността някакси ще загуби, ако загуби с края си. Искаш ли да следваш това или да минем към някакви други въпроси? Окей. Okay. Да, напълно резонирам с това. Просто смятам, че няма да може да си обясняваме личността по този начин, по този наративен начин, когато станем безсмъртни, но може би ще имаме алтернативи, надявам се, и тогава няма да изглежда, нали, толкова ужасяващо да не можем да разкажем историята за себе си. Просто смятам, че най-вероятно няма да бъдем и толкова привързани към смъртта си и към личността си. Защото много е вероятно безсмъртните индивиди да не са толкова привързани към личността си. Но според мен безсмъртието е супер егоизъм. Нали? Смисъл, защо трябва да сме безсмърт? Тоест, аз някакси не си представям наистина да стана алтруист безсмъртен. Идеята е да запазя себе си. Не гените си, майки гените, мане всичко останало, тяло или какво си. Искам аз себе си. Нали? Това, тази непоносимост на смъртта, нейната онтологична някакси неприязненост, ама до костите ми. Как да умре такова нещо? Нали? Петко да умре. Нали? Това не е реално. Искам да запазя Петко. Нали, или себе си. И в този смисъл, това е наистина най-високо в скалата на егоизма. И не мога да се представя, че безсмъртните хора ще преодолеят егоизма си. Може би, както казва Спас, в път няма на себе познание. Няма да имат толкова голям натиск за survival механизми. Защото, нали, егото ни ултимативно се бори за да оцелява форма, тяло, психика, желание и други неща. А когато, примерно, имат нулева потребност да оцеляват, тогава няма да имат нужда от его. И няма да имат нужда от егоизъм. Защото егоизма ултимативно има такава цена за оцеляване. Спомням си, между другото, в фундацията на Зимов имаше една планета, на която живееха безсмъртни хора, и тази цивилизация беше толкова фрапиращо отекчителна. Да, и всичко, което всъщност вие казвате, води май в тази посока, че достигайки безсмъртие, преборвайки се от смъртта, ние ще изгубим някаква есенция на човешкото състояние. Нещо, което всъщност ни прави в крайна сметка и интересни, нали, до голяма степен като вид. Може би точно това е и тази част от визите на трансхуманистите за постчовека или постхуманизма, е, че точно такива неща също ще бъдат отживелица, защото няма да бъдат отживелица само, нали, биологични системи, трудности и какво ли още не, но най-вероятно и такива конструкции на смисъл и конструкции на ценности и светоглед също ще изглеждат по различен начин. Защото ако ти си индивид, който може да поддържа формата си и състоянието си и нямаш нужда от survival механизми, които егото ти постоянно инженира и примерно те кара да се държиш по определен начин, за да имаш социална персона, карате да примерно да се храниш пълноценно и прочее. Тоест целият ти его механизъм за surviving, за оцеляване като ултимативна форма на някакви видове егоизъм, просто няма да съществува в това. И основната ни цел като индивиди няма да е да оцеляваме. Да. Нали, в този му случай. Да. Това е само обаче, чувам. Само обаче, ако сме постигнали безсмъртие, не с премахване на естествената смърт, а с някакви бекъпи на личността. Тоест, ако ние просто не умираме, това не означава, че някой не може да ни убие. Тоест, зависи какъв тип безсмъртие сме постигнали. Ако сме преодоляли естествената смърт, това е малка крачка в сравнение с очакванията на трансхуманизма. Всъщност, ние трябва да преодолеем
изцяло смъртта, включително когато тя е насилствена спрямо нас. Тоест, представете си, аз ако съм безсмъртен, дали щях да пресичам на червено? В смисъл, това е... Цената е твърде висока, в крайна сметка. Да, да, в крайна сметка. Аз няма да умра и някаква кола тук. В смисъл, затова трябва да имам... Трябва да дефинирам. Ако се спасим от естествената смърт, ние ще продължим да си стискаме живота, нали? Защото можем да го изпуснем и убийството ще е невъзможно престъпление. Нали? Това да убиеш безсмъртен. И тук идва, между другото, най-големият проблем, който може би ние не споменахме толкова много, но това е неравенството. Нали? Спас го каза през различните раси в това активно участие на самите хора в видообразуването. Също какво означава това? Това означава просто да създаваме огромни неравенства. Нали, хора, които са успели да станат безсмъртни, защото са си платили милиарди. Очевидно това наистина в момента е някакъв клуб на богатите хора, които се опитват да станат безсмъртни, защото нали, са богати и трябва да са и безсмъртни. И кой иначе ще притежава имуществото? Аз ги разбирам. Нали, този това са появили юридическите лица, не корпорациите и прочее, защото в крайна сметка тези пари не трябва да се наследяват. Поставяме едни много големи разлики в обществото, които в един момент може би ще стигнат до, ако това общество оцелее, защото ще има много големи съпротиви. И тук наистина една книга е много добра на Дмитрий Глуховски «Бъдещето», която експлоатира точно този въпрос. Какво ще се случи, как ще раздаваме безсмъртие, как ще разпределяме, не дай си Боже, ако вземем, че го постигнем, как ще го хората как ще получат това безсмъртие? Значи си плащат, това не е възможно. Пък и ако всички сме безсмъртни, имаш там една сделка, спираш да имаш потомство, ставаш безсмъртен, защото земята не може да побере всички. Това в един момент има екологически проблем тук и какви ли още не проблеми. Много е голям разговор, но просто един от много големите проблеми е въпроса за неравенство. Той стои винаги, когато медицината тръгне да създава някакви нови неща, които и уникално лекуват проблеми и тогава се оказва кой е въпросът много важен. Кой има достъп до тях? Да, да. Тук всъщност да стигаме до разговора за етиката на безсмъртието. Между другото, за етиката и на така доста разтегленото дълголетие. Това също е въпрос, който е интересно да бъде разгледан, тъй като нали, това може би ни предстои в най-непосредствено бъдеще и съвсем скоро нали, и политически, и икономически системи следва да се адаптират към това нещо, защото нека си представим в един момент пирамидата, така демографската пирамида да е тотално обърната, да имаме едно мнозинство от хора, които са на 150 години, нали, ако си представим, че няма това ментално обновление, за което ти говориш. Нали, в момента хората над 90 годишна възраст не разполагат с почти никаква политическа власт. Нали, съотнесено към нас, примерно, които сме в нали, възрастта между 18-40, особено към мен. Да, но съвсем в непосредствено бъдеще се вижда ситуация, в която първо нали, доминиращата политически група би била тази така, геронто категория хора. Нали, това е само единия проблем. Как това се отразява вече на данъчни системи, пенсионни системи? Как бихме си представили, например, да живеем в свят, в който диктаторите живеят по 150 години? Представете си Доналд Тръмп на 150. Пенсионер не си го представя. Да. Нали, това е... Да, и това са въпроси, между другото, нали, хората от публиката тук задават така немалко въпроси от такова естество, всъщност доколко е морално изобщо ние като колектив или всъщност като индивидуум, тези, които могат да си го позволят изобщо да преследват това нещо като цел. И първото, което трябва да уточним тук всъщност е това, отново биологичен императив ли е ние да търсим живота, да държиме живота. Искаме ли наистина ние безсмърти или просто се страхуваме от смъртта, както един от зрителите ни хубаво цитира тук Станислав Лем. Само да се върна преди това на чисто по потенциално видовото разслояване, което ще проистече, което естествено би било и социално и прочее и прочее и би създало огромни неравенства наистина. Аз мисля, че е процес, който така или иначе ние сме в него и според мен виждаме много вяло посоката му и големината му. Според мен това е нещо, което е започнало категорично с самото започване на прогресивно усложняване на технологии и прочие. Но другото, което смятам за политическата стойност на определени, на обикновения Homo sapiens, според мен тя систематично, нали, поглеждайки песимистично към нас, защото ние нали, сме сапиенси все още, систематично ще се редуцира политическата стойност и икономическата стойност на подобен тип, на този вид. Mm-hmm. Тоест, неравенството, според мен, ще става все по-категорично и по-ясно, особено след като ако възникнат репродуктивни бариери между различните нови сапиенси и нови видове хора, просто управляващия елит, дали ще от киборзи
ще бъде от трансхуманисти или ще бъде дори от някакви дигитални AI, според мен няма да оценя политическата и икономическата стойност на обикновените сапиенси, както ние я правим. И нали, няма да има никаква нужда от равенство след това. И нали, ще се превърне, сапиенса ще се превърне в от безполезните класи на такъв тип общество, ако целта, например, на това общество е, да кажем, транспланетарно пътуване, което изисква 9000 години да бъдеш нали, жив, активен индивид, а сапиенсите са успели да ги докарат до 500 и ми оставате тук, нали, и ще видим какво може да направим за вас, ама не сте ни приоритет. Тоест, има такъв тип, нали, наратив, който би ни изпратил там и който изглежда, според мен, много по постижим от тяхна гледна точка, от това да търсим ултимативно, нали, системи за приравняване и някакво равенство. И въпроса на зрителя го забравих обаче, защото се отплеснах в това. Само да ти кажа, че всъщност това, което ти казваш за равенството, е ключово и за една друга идея, заради която хората си дават живота непрекъснато или поне рискуват живота. Това е справедливостта. И на практика, макар че са доста различни двете понятия, смъртта е ултимативният начин, по който да кажем, че ние сме равни. Да. Каквито и богатства да имаш, каквито и неща да си вкарал в тялото, каквито и неща да си направил, каквото и да е, нали, каквато и разлика да има между нас, всички ние умираме. Нали, няма друго такова нещо. Може би, нали, всички ние дишаме, да знам. Нали, може би да намерим нещо, но това е нещо, пред което, така да се каже, всички свеждаме глава. Което е в основата на представя. Да, той има много големи пари, ама ще пукне най-накрая. Нали. В смисъл, това му успокоява и може живее в същото общество, въпреки огромното количество неравенства, които има вътре. Тоест, идеята, че аз знам, че той ще пукне, той ще умре, надува се, голяма работа. Това ми дава едно спокойствие и създава едно, убира социалното напрежение, което се генира иначе от разликите между хората. Mm. И ако в един момент аз знам, че някой няма да умре и почва да създава едни киборзи, които ще управляват, нали, вече ги има такива конспиративни теории, най-вероятно това ще се много голямо социално напрежение. Ще почнат наистина не просто протести, а войни. Хващаме факлите, да. Да, ще стане. Няма нещо, което да не изравни. Абсолютно съгласен съм. Аз просто, нали, разигравам варианта, в който няма прогреса, няма да се подчинява на етиката, която ние очакваме. Дали обществата ще го позволят? Това би било големия, нали, големия казус тук, но зависи как ще бъдат възприети, зависи как те ще възприемат прогреса. Защото ако прогреса, който ние в момента наблюдаваме, приспива голяма част от сетивността на масите и това продължи да еволюира, и както, например, Харари говори за безполезна класа, която е във виртуална реалност и е с инжектиран, да кажем, невротрансмитери с хормони на щастието, тя дори няма да забележи този прогрес, който се е промъкнал зад нея и, нали, е унищожил участието и в демокрацията, участието и възприятието на етичните ни системи. Тоест, знаем ли, прогресът няма сам да си проправи път през обществото и да го приспи до там. Тоест да претъпи страха, за който Петко каза, Абсолютно. Че всъщност той е страх от смъртта, който кара да сме безсмъртни, всъщност може спокойно да бъде претъпен по някакъв друг начин. Да. Но този смъртен пролетариат, според мен, айде да не говоря през Маркс, но наистина не си го представям извън някакъв вариант, който е Хитлер 2, само че, нали, IT вариант. Не, смисъл, не си го представям без авторитарно управление. Тоест, приспиването също е форма на авторитаризъм. Това в повечето от антиутопиите, нали, се появява безсмъртието, но най-вероятно ще има и пряко директно насилие. Тоест, това са съвсем различни общества. А ние уж се развиваме в едни демократични общества, които всички сме равни, имаме равни достъпи, права, някакви глупости. Изведнъж безсмъртие. Това безсмъртие за мен взривява всичко, в което уж вярваме в момент. Нали, аз не си представям Европа да застане, нали, до 45-та безсмъртие, 50-та въглеродна неутралност. Нали, смисъл, това за мен е, само по себе си е голям ценностен интервал, който просто няма как да живее заедно.
Окей, за да съберем малко нещата. От чисто гледна точка на личността, дали основната теза, основните рискове тук или негативните ефекти на безсмъртието биха били, че отново ние ще изгубим част от това, което ние сме. А пък когато говорим за някакви форми на обществени промени, нали, в момента боравим с едни категории, които по същество са архаични. Нали, както ти каза, нали, трудно е да боравим с сегашните етични, морални и прочие категории, за да мислим за едно такова трансхуманично бъдеще. Така че това не е нещо, което ние можем да решим в момента. Затова пък искам да ви насоча към няколко лични въпроса, които имаме от публиката, за да така и по този начин малко да се поровим в някои други различни хипотези. Ако имате избор да имате деца или да сте безсмъртни, кое бихте избрали вие лично? Ти имаш деца вече. Значи си избрал вече, така ли? Да. Съм избрал вече. Ами, не знам, аз бих опитал да имам деца след като стана безсмъртен. Ако е възможно. Ако още би било позволено. Така те вечно ще са покрай тебе. Ами, ще се справим. Което, е супер, между другото. Не знам, ще го казах. Той аз ще ставам на 20 периодично с подмладяването, така че ние ще се изравним в един момент и може да изобщо да не се чувстваме като баща, дъщеря или нещо подобно. Въпросът е дали искаш да ставаш непрекъснато на 20. Примерно, ако си живял с децата си в рамките на от 30 до 40 години, ставайки на 20 години, ти си го представяш, че ще запазиш личността, т.е. ще имаш спомен за тези деца, така ли? Евентуално. Евентуално, защото това е много важна разлика. Също, ако аз рестартирам на 40 години живота си, непрекъснато ставам оня олигофрен на 20 години. Дере знам, някакси, аз, това не е ли смърт? Нали, крайна смърт на личността. Да. Обридио Грей, например, казва, защото всички го питат, искаш ли да станеш безсмъртен, като страшно много говориш за безсмъртието, и той казва, че не иска да стане безсмъртен, но иска да има избор кога да умре. Но не кога да бъде евтаназиран или кога, нали, това да се случи, ами да има следващия интервал от 1000 години, например, и той да си избере кога да умре от тях, кога се е наситил, кога не се е наситил или нещо. Аз не знам дали резонирам близо до него в идеята за безсмъртие, някакво такова биологично. Сигурно смятам, че биологичното би било най-фън от всички видове безсмъртие, но кой знае, в смисъл, не се знае колко по-интересно може да стане в някоя, нали, друга реалност. Но със сигурност по-скоро, колкото повече избори се създадат на смърт, на видове начини да умреш или да го прекратиш, или по време кога да го прекратиш, би било по-интересно. И от тази гледна точка аз съм привърженик на тази концепция Longevity Escapes Velocity, където, нали, прогреса на удължаване на живота е толкова експоненциален, че ти докато устаряваш, вече излизат методи и системи, които могат постоянно да те подмладяват. Речното практическо безсмъртие. Практическо безсмъртие, точно така. И когато то е на лице, според мене, всеки ще има правото да умре както иска, когато иска, ако естествено, нали, всички социални системи го позволяват и обществени. И за мен е такъв тип безсмъртие, включва деца и всякакви други, нали, потомци, които може пак да не са човешки или биологични видове, но мисля, че да, това е най-оптималното. На мен връщането към 20 години ми изглежда като някакъв бък в разказа. Нали, смисъл такъв тип. Ти неш до 40 и оп, завърнеш на 20. Тоест, нали, пак аз минавам през тая наративна представа. Идеята не е ли да обитаваш 20 годишно тяло с 40 годишно? С същия опит, да. Сега това е друго нещо. Същия опит е по-добре. Да, да, това е друго нещо вече, но и това е до някъде проблематично, защото... Е, тогава се връщаме на идеята за секса, дали ще е скучен или не вече. Нали? Като си в тяло на 20 годишен, не знам. Според мен ще се иновира в фетиши. Това е вариант. Да, някакси, може би малко по-такава идеалистична ми е гледна точка, но някакси, когато си помисли човек за своя разказ, вътре в този разказ устаряването се оказва много важен компонент. Тоест, има два начина, в който разказа еволюира, така да се каже, на личността. Единият е този на добавянето на някакви нови възможности. Това е растежа. Прогреса. Това, което доминира в науката до голяма степен. И това са до отколко? Арик Спас каза 40 години. Имаше известни възражения на това, но да речем, до 40 години човек трупа, идва нещо допълнително и така нататък. И в един момент разказа се обръща и ти почваш да губиш такви неща. И когато почваш да ги губиш, в смисъл, това добавя много според мен към разказа ти. Как губиш нещата, които иначе си имал?
Ако разказа да. Е приказка без край? Еми, ако аз разказвам, че губя нещо, което впоследствие ще придобия, това е все едно хода в мол. Нали, смисъл, тогава няма да, няма да има този драматизъм, който да ми казва, че дето казваш ти мокрото живеене. Нали. Няма да го има този драматизъм. Аз почвам да губя. Виждам, че нещата отиват на вятър и почвам да хващам живота. Нали, знаем ли, дядовци и старци, нали, които обаче искат да вземат всичко от живота или поне да вземат нещо, което много важно е за тях. Изведнъж човек почва, нали, това, което и Хайдегер казва, тая грижа за това, че трябва да опитомим смъртта през живота. Тоест, мислейки за това, че идва смъртта, ние трябва да живеем най-добре. И това нещо го правим според мен в момента, в който почнем да губим. Тоест, в тая втора част от разказа на самите. И ако ние губим на шега, тоест, абе, те ще ни го върнат, голяма работа сега, тогава няма да има такъв залог нашата игра. И това, което казах, че стане скучен живота, не само скучен и безмислен. Той няма да го играем. Според мен ние ще загубим до някъде и волята си. Може би ще го изиграем 2-3 пъти този сценар. Но представете си да го играете 100 000 пъти или 100 пъти дори. Yeah. И то просто това не разбираем. И съм съгласен, че може би ще дойдат някакви алтернативи. Но това със сигурност са неща, които ние няма как да разберем. В този смисъл аз не бих могъл да говоря за тях даже. Сега, между другото, само да отбележа, имаме около 40 въпроса, кой от кой по-дълбоки и сложни, но нямаме и толкова време, затова предварително се извинявам на всички хора, на които не можем да зададем въпросите, тъй тук виждате с какво работим. Нали? не е лесно да сме кратки, и той няма как и да сме кратки, тъй като темата е чудовищна, така че надеждата ни тук вследствие на този разговор всъщност да сме ви провокирали просто да мислите малко повече по въпроса. На мен лично, нали, и вследствие на този разговор и предварително в подготовката, все по-малко ми се иска всъщност да гоня безсмъртие и все повече се фокусирам върху това, което ти каза, Ставро, нали, качеството на живота сега в крайна сметка. Ама аз пък ще обърна палачинката. Yeah. Смисъл такъв, знаеш, че обикновено като съгласиш с мен, аз изпитвам огромно желание да кажа обратното. Смисъл, в кръвта ми е. Всъщност, ние го говорим на маса това. Тук само кебапчетата липсват, нали? Но говорим го така наедро. Разбираш ли, смисъл, все едно сме безсмъртни. И това е много специфично за човека. Ние никакъв случай, ако смятаме, че не сме безсмъртни, няма да живеем живота по този начин, който го живеем. Тоест, ние забравяме много сериозни механизми. Те са не само психологични, те са социални, какви ли още не. Кариерата, примерно, е един такъв социален, не само психологически механизм, да забравим за смъртта. И сега в момента ние с вас говорим за едно толкова страшно нещо, нали, като смъртта и съответно преодоляването му на чаша, нали, минерална вода. Това е готино е, но не говорим наистина. В момента, в който аз съм примерно прикован на едно легло и трябва ми сменят сърцето или да умра, аз ще отида в принтиво и ще кажа, моля ви се, принтирайте ми сърце. Нали, смисъл, искам да живея. Тоест, когато е наистина въпрос на живот и смърт, и ние с Спас това сме го говорили, и затова наистина през лечебните заведения, болниците ще си пробие път трансхуманизма наистина. Защото, или пък детето ви, представи си, не дай си Боже такъв пример да даваме, но сега ще кажете, ще смирим, защото смъртта създава драматизъм в нашия живот. Стоян Ставро го каза. Нали, смисъл, това е абсурд. Нали, детето ми умира и ние ще държим драматизъм в нашия живот. Това, той има драматизъм, а искаме да го няма. Нали, смисъл, искам да живее това дете. И аз искам да живее. Тоест, разговорът става съвсем различен, когато влезем в ситуацията, в която нещата са на живот и смърт. И наистина науката ти казва, както, нали, с Фауст договора, абе, тук има една, какво беше там, някакъв, ели какво си латинско наименование, което, нали, в крайна сметка ще спаси детето. И аз какво ще кажа, чакай сега да помисля аз философски първо, какво правя този. Аз ще кажа веднага, нека пробваме най-вероятно. В смисъл, и това е напълно естествено. И там е мястото, където всъщност точно науката изтласква етиката. Защото етиката е един спокоен философски разговор за това какво всъщност е важно за нас, кое е ценно. От гледна точка на великани на мисълта, които ние седим тук и обсъждаме смъртта, кебапчетата и кой е другия проблем. Три мъже, ама забрай три. Не, смисъл, толкова са прости темите, които. А всъщност не е така. Всъщност в момента, в който предложиш вариант на човек, който може да бъде спасен от смъртта, нали, изобщо този разговор приключва. И тая дълга клидуаре. И това наистина съм съгласен. Красиво е, но не съм убеден, че работи. Предлагаш следващия ни разговор да е с руска рулетка, смисъл да сложим един пистолет тук или да се вържим, за да има истински разговор за смъртта. Точно това имах предвид, когато казах, че тези промени са неизбежни, които ще доведе този прогрес.
в смисъла на който, че така или иначе ние, използвайки удължаването на живота и пътя по безсмъртието, за да подобряваме начина си на живот тук, прокрадвайки се през спасяване на хора и решаване на медицински проблеми, ние неизбежно ще доведем до, според мене, предвид някакви специални катастрофи, които могат да ни се случат, ако не се случат, ще доведем човечеството до такъв тип дилеми и подмяната на етичните ни възприятия, светоглед и прочие ще бъде неизбежна, първо заради това и второ, защото всички еволюирали индивиди, защото те ще започнат да еволюират отделни индивиди в такъв тип разслояване, те ще имат различни възприятия за света от нас. За тях цялата тази романтика, за която говорим около смъртта, ще има друг характер, най-вероятно. Твоята препоръка е Глуховски, ако искаме да, да продължаваме да мислим по темата. Ако не искате да говоря 50 минути, да. Добре, книгата е Бъдеще. Ти някакво четиво да препоръчаш? Аз няма да препоръчам четиво, ще препоръчам експеримент. Руска рулетка. Може да опита. Руска рулетка. По-скоро експеримента да бъде в посока първи път за идентифициране на това, което искаме да бъде и да остане безсмъртно у нас. Т.е. някой да се опита да си го идентифицира и да си го намери. Може да ползва всякакви видове традиционни и нетрадиционни методи. И второто нещо е, след като сте идентифицирали лично за вас, коя част от вас трябва да бъде безсмъртна, първия ви опит да го направите. Тоест, как ще го обезсмъртите? Ще напишете книга, ще си направите в гаража CRISPR и ще си вкарате някакви мутирали гени, ако сте избрали нещо такова да става безсмъртно, или ще го обезсмъртите с някакъв експириенс, някакво преживяване. Тоест, някой да намери кой иска да е безсмъртно от него и да направи нещо по въпроса. Това според мен е най-интересното в случая. Това звучи фантастично. Аз лично ще го тествам. Ами добре, благодаря ви много, господа. Аплодисменти за нашите двама участници. Надявам се всичко, което видяхте тази вечер, да ви е харесало. Може да останете, да си поговорим, да се видим. На мен ми е много приятно, че се видяхме отново на живо с немалко познати лица. Така че благодаря ви, че дойдохте и надявам се да се видим следващия път. Благодаря.